Уважаеми дами и господа, днес, 27 март 2012 година, в състав на специализирания наказателен съд в името на народа признава подсъдимия Петър Стефанов Туджаров за невиновен и го оправдава по обвинение по член 117, алинея 2 от Наказателния кодекс за подбудителство към убийство. Признава подсъдимия Петър Стефанов Туджаров за виновен по член 243 и 244 от Наказателния кодекс за производство и разпространение на фалшиви пари и го осъжда на 12 години затвор при първоначално строг режим. Признава подсъдимия Петър Стефанов Туджаров за виновен за производство и разпространение на наркотици под член 354а, алинея 2, точка 5 от Наказателния кодекс и го осъжда на 15 години затвор и 250 хиляди лева глоба. Признава подсъдимия Петър Стефанов Туджаров за виновен за създаване и ръководене на организирана престъпна група по член 321, алинея 1 от Наказателния кодекс и го осъжда на 10 години затвор. Здравко Найденов Киселов, по Косъм, 5 години. Николай Александров Рашев, по Малкия Близнак, 8 години. Тихомир Бориславов Гърдев, по Големия Близнак, 8 години.